И после хора, днес както виждате, или не виждате, или сте слепи, или сте добро зрение, играем в Suplex и както виждате, съм. И това е заслужен ранг, защото стават само хората, които са VIP. Тоест, значи, че съм го заслужил, т.е. защото, нали, вие разбира се, можете да си купите VIP от сайта, ако струва 6 лева. Аз ще го апгрейдвам вече, нали, да кажем, аз ще го апгрейдвам този VIP до Мега, обаче кажахме с бандатата и до Мега Плюс и до Crazy. До Crazy ма е максимум, мисля. Но до Crazy Плюс аз ще апгрейдвам, за сега аз съм най-малкия ранг, който е VIP и ще апгрейдвам до Crazy Плюс. Също е да апгрейдвам, както мълкът. Мога да си сложа перо на главата, обаче нямам. Тоест не я виждам. Така, дайте да видим със. Това е много як хет се получава хет. Много. Така се хете. Ще го хет се получи. Така тя. Ще ми шапата. Истина. Добре хора, виждате, че като цяло да ми го виждате и виждате, това е моят ход. Да намерим нещо. Това е най-различни копирачи на Shadowfix, които съм копирали в Shadowfix, Shadowfix 79, някакви такива копирачи, които не е готов да копираш неща. Така, нека видим тук какво съм направил на тук това е един скин евент. Така. Някакво да към сега. После. Така. Не можах да направим. Да, дайте ви да правилно съм се. Добре, правилно сме цели, дори какво ще правим. Така, сега. Тук. И тук. Много. Добре, така. Това е по-така цяло. Нали, и тук сега съм сложил. Нали, се сложил на някакви звънеца, причетна сърца, ама не знам, що това се случва. И това е, значи, скин евент. Така и това, ако го направите, сега ще видите какво се получи. Така. Вижте така. Как се изгледате сега гадно. Начало е така и вижте си около мен така. Само да кажа, сега как го направиха ден. Искам да кажа, че използвам каката Хузуни. Което ми трябваше да го казвам, но не карайте. Аз ще го изтрия като цяло, но ще да кажа, че ползвам каката Хузуни и мога да направя откъде да се спрете. Направя подробен туториал, как да го спрем. И тем подобни неща. Добре. Така. Това беше като цяло информацията за път. Надявам се ви харесало, ако е така, лайквайте, абонирайте се и харесвайте клиповете ми и ще се видим в, предполагам, следващия клип. И чао!